Пари Сен-Жермен срещу Аталанта в един матч, в който домакините са фаворити. Мисля си, че единицата се котираше на под 1,40. Както съм написал в текстовата прогноза в сайта Bookmaker рейтинги, ако беше треньор Гасперини и предно матча беше по-миналата година, може би щеше да има някаква интрига, макар че в Париж трудно. Но сега е още по-трудно. Може би много наистина ще бъде чудо, ако Аталанта успее да вземе нещо, макар че ПСЖ е способен на някакви мини ситуации, в които да подцени противник, защо не Аталанта пък да се представи по-добре от досегашните си възможности, но рядко се случват такива неща. Гол в двете полувремена е моята прогноза. Славия Прага посреща Бодиоглимт в един от двубоите, в който със сигурност поне за мен ще бъде интересно. Ще ви кажа защо. Ясно е, фокусът тук пада върху състава на гостите, който след няколко поредни опита, минавайки през квалификациите, за да стигне до групите на Шампионската лига, ето че това лято успя категорично наху Бодиоглимт в същинската фаза на турнира и според мен това бе логичният завършек на един дълъг процес, който започна в клуба преди доста години. Говорили сме много за това постоянство, треньора не е пипан вече години наред. Бодиоглимт си извървя пътя, стигна до полуфиналите в Лига Европа. Ето че сега е в Шампионската лига и хората в това северно градче, което е на стотици километри, на хиляди по-скоро километри от България, ако щете и от Чехия, ще се радва на матча от от най-висок ранг. Тук играе под 3,5 гола, защото това е основният зададен коефициент от букмейкерите. Когато играе Бодио, между другото, трябва да бъдем много внимателни, защото прави доста резултатни матчове. Вече в последните години сме ги научили. Оставете Норвегия, нали? Но тук трябва да поразграничим нещата, че европейските матчове са едно, а в елит серия на Норвегия е съвсем друго. При все, че това им е дебют, пък и гостуване, много се надявам да са малко по-скромнички в своето представяне, така че под 3,5 гол е първата ми прогноза. Втората ми прогноза е гол след 76-та минута. Нека да видим дали ще се окажа прав. Аякс Амстердам срещу Интер в един сблъсък между два от големите грандове на европейския футбол. Още в началото избрах да играя двата отбора да отбележат не. Със сигурност това е доста рискован пазар, тъй като коефициентът, който го оценява, е около 2,15. Естествено, букмейкерите предполагат, че по-скоро ще има гол-гол, но именно заради големината на този коефициент избрах да играя и този пазар. Нямам идея, честно казано, как би завършил този матч. Дали още ще бъде и прав в своята прогноза, защото ако някой може да гарантира на 100%, че матчът ще завърши по някакъв начин или да даде прогноза и е сигурна, според мен няма такъв човек, но вие си знаете. Довиждане! Байер Мюнхен срещу Челси, още едно гигантско дерби на старта на Шампионската лига, още в първия му кръг. Тук букмейкерите дават никак не малко предимство, между другото за Байер Мюнхен, вероятно са фаворити, щом така казват букитата, значи е така. Аз обаче бягам от тази единица и ще играя гол, първия гол да бъде преди 27 минута и 59 секунда, т.е. почти преди 28 минута да бъде отбелязан гол, коефициентът е над 1,70. Ливърпул приема Атлетико Мадрид в матч от Шампионската лига. По различен начин така стартираха и двата отбора в Англия и в Испания. За Атлетико говорихме вече, пак ви казвам, записвам тази прогноза също преди мачовете през изминалия уикенд, но това е ясно. Така по-лошия старт, исках да кажа за Атлетико Мадрид, загубата от Испаньол на старта, след това няколкото поредни равенства. Каквото и да се случи уикенда, едва ли би преобразил Атлетико Мадрид изведнъж, но пък Атлетико е изключително опитен отбор в Европа. Последните 10 години отборът си е една постоянна величина. Тук играе над 1,5 гола за Ливърпул. Олимпиакос посреща Пафос в матч от Шампионската лига. Ето че най-после или по-скоро
неочаквано, може би изненадващо за мнозина. Кипърския Пафос е в групите на Шампионската лига. Клубът има всичко на всичко история от 11-12 години. Създаден е съвсем наскоро, но стана шампион на Кипър. През лятото направи истински фурор. Дълго коментирахме и прогнозирахме резултатите. Отборът отстрани последователно Макаби Тел Авив, Динамо Киев и Цървена звезда. Да, не са някакви епични грандове, но в сравнение с Пафос и трите отбора са с мега история и в турнирите, и в своите първенства, така че кипърците наистина направиха феноменално представяне. Те първа, вероятно ще печелят точки, може пък и не знам как ще се представят, но това, че Пафос е представител на Кипър, няма нищо общо взето, извън това, че представя само страната. Отборът е пълен и е съставен само от чужденци, това е ясно. И оттам идва и разликата между представянето на Пафос и, например, кипърския национален отбор. Тук гръцко-кипърски двубой е предпоставка за наистина горещ сблъсък. Ще играе No Hicks и по 3,5 гола. Застраховам се, то е видно. Не съм съвсем убеден от единицата. Точно заради това, което направи Пафос в квалификациите през лятото. Така че наистина и вие имате едно на ум. Правата колонка в сряда съдържа 3 двубоя и 3 от Шампионска лига. Това е пределно ясно и е напълно логично. Единица на ПСЖ Аталанта е моята първа прогноза. Наистина стартирам с по-ниския коефициент. Той е в порядъка на 1,38, но смятам, че тук актуалните шампиони в турнира би трябвало да вземат матча си, защото може да е лесен, може да е домакинство, но са си точки, които накрая са нужни, за да се мине следващата фаза. Славия Прага Бодо Глимт под 3,5 гола, както казах и в сингъл прогнозата за този матч, която може да намерите в TikTok, в YouTube, разбира се, и в букмейкър рейтинги. Фокусът тук е по-скоро към Бодо Глимт, който за първи път в своята история ще играе в същинската фаза на Шампионска лига. Стигна до заветните групи, така да се каже, след няколко поредни опита, до това лято неуспешни, но под 3,5 гола е моята прогноза тук. Да видим как ще се представят и двата отбора. И Аякс срещу Интер, Хикс на полувремето. Много се надявам тук домакините да удържат реално първата част, но така написано или казано по-скоро означава, че те са в ролята на аутсайдери. Имам предвид да удържат, имайки предвид, че едно Интер би трябвало да диктува нещата на терена. Да, Аякс всъщност според прогнозите на букмейкерите са аутсайдери. Интер е фаворита в двубоя, но аз за това се ограничавам само до първото по време.